коментар за меч. Прво полувреме беше не така, така как сме искали и аз, и помощници, и момчета. Мисли сме на друг начин да играме, не сме добро влезли в игра, що ради нас, ради наша грешка и що ради противника, кой играл много добро прво полувреме. Той вземам прво полувреме, вземам на као моя кривица. Аз съм го поставил пар играча, не си играл на природна позиция. И така да сме промяли второ полувреме, искали сме, поговорили сме се с момчета да идем от първа минута агресивно, да играмо тока, да оставимо тока на земля, да градимо игра, да креирамо шанси и всичко то, що сме договорили се, беше от второ полувреме много добро, доволен съм. Съм уфалише, гол остава всичко, беше феноменално, като видим какво сме, колко шанси сме имали, колко ситуация от 16 метра от противника и не сме дозволили противника да пречи нито половица на наш терен. Све в посед на нашия топ, я мислим да екипа живи и да има добро партия. Въпроси, колеги, да? След победата на Етър, преди няколко седмици, казахте, че Локомотив ще се бори за първото място. Тези два мача с Дунав и сега сякаш ги изиграхте по-примирено с експериментални състави и примирихте се с второто място, така да кажа. Не атакувахте първото. Няма никакво значение, голямо значение. Нормално да искаш да победиш мечове. Няма никакво значение да се прави от друг или втори. Отбори се всички, казал съм на 50-50% и може да бъде по-добро да си, може би, втори него първи. Али казал съм, искам да победим и днес сме искали да победим. Само некогаш и треба и малките срече и това да не сме имали днес. Негативните резултати, равенства и загуби продължават да се трупат. На вашата сметка, на сметка на Локомотив Пловдив, победите стават все по-малко, публиката става все по-малко. Как ще това сличане надолу, как ще дигнете отбора точно за баражите с Славия, с Черноморе, с Септември, най-важните мачове, няма ли да натежат тези загуби? Как ще да дигнем отбора, ваше прошане? Отбор се дигна сам, второ време, сами от себе, мисля се да има позитивна енергия, може да бъде отбор живи, да се един отбор, един тим, и да се боря един за друг. От 100 играю много добър футбол и то се видело цяло време. Значи, само трябва да го пребацимо на цял меч и надам се, че това да се случи на прав момент в бараж. Липсата на голмайстор ли е голямата хлесова пита на Локомотив Пловдив? Голмайстор, всички искат да найдат голмайстор. Не е така лесно. Голмайстор се роди или се не роди. Или го найдеш, или не найдеш. Мислим днес малките срещи трябва да бъде тук. Вратар беше много добър от септември. Али кажем, този момент днес не е много важно. Нормално искамо да победим мача, да биемо. Кад загубиш за таква игра, не е проблем до добра. Христо Крушарски, видяхме, че на трибуните, разговаряхте ли с него преди матча? За нови футболисти, за преподписване на договори, на изтичащи договори. Имахте ли този разговор, проведохте? Да, имам разговори с играчите и преди матча и после матча говорили всичко, че да организирам така да бъде най-добро за Локомотив. А говорихте ли за вашето бъдеще? Даден ли ви е свобода да избирате футболисти и да се разпорежете с цялата спортно-техническа власт или има някаква неяснота за вашето бъдеще? Као до сега. Значи, консултираме се, що е възможно с полски директор, за пресеник и обучим заедно всички. Као до сега. Какво състоянието не окупираш? Не сме още сигурни 100%, али кажем, първо половина беше с ситуация с Езе, ситуация с Илко Пиргов. Нормално да баци отбор матрица его назад и да ни е лесна ситуация, али второ половина ще се извукли. Надам се да е всичко добре. Пак ще си повторя въпроса при това свличане надолу, особено от резултатите, без значение дали сте правили експеримент или не, имате ли козове, които да извадите за плейофите срещу другите отбори, когато започна елиминацията? Имам. Се види да имамо. Имамо добра квалитета, имамо добро игру. И това, що съм, като съм дошъл до Локомотив, съм казал, искам да играмо по-добро. Това е първи задатък, сме го направили всички заедно. И
Бараж, Бараж е една специална ситуация. Аз съм като играч, играл съм често и то е, когато къде е 50-50, къде не е квалитета опитна, важна е мотивация и среща на тази дан. Днеска, примерно днеска, може да бием 2-3 дни, защото е било реално, къде гледам мотора, ами нисме карали голи, това е. Може би този Бараж да нам се отвори. Дай Господ да се отвори. Миналата седмица извадихте Аралица, защото не бяхте доволен от това, което показва на терена. Днес видяхте ли промяна в него след и през седмиците, с който сте работили с него? Аралица е много, много млад играч, он е много голен, може да някой мисли да е стари играч. Не, е годен дана стари делит, он кой е 20 година и трябва да се знае и да само добро за него и да на време знае како трябва да се понаша у отбор и то е схватил, извинил се пред цял отбор и са тим е тема завършена. Благодаря ви, колега. Окей. Okay.